Сега поглеждаме към задаващите се магнитни бури, които могат да окажат значение върху това как се чувстваме, както физически, така и психически. Според метеоролозите, през юни на Слънцето ще се появят няколко магнитни бури, чието въздействие ще се усети и на Земята. Според тях, те ще бъдат с различна интензивност в началото, средата и края на месеца. Решихме да се допитаме до доцент Петя Трифонова, която много добре познавате, експерт от БАН, с която ще разговаряме през следващите минути за това, което се задава. Здравейте, доцент Трифонова. Чувате ли ме? Здравейте, чувам ви. Радвам се да ви видя и да ви чуя също. Каква нова магнитна буря се задава към Земята и ще удари Земята? С какъв интензитет, с каква сила? Първо там да започнем. Защото излязоха различни публикации с доста бомбастични заглавия. Така е. Пресата вчера беше залята от бомбастични заглавия. Така след лошите новини, с които започнахме за метеорологичните прогнози и явления, аз идвам с добра новина. Информацията за магнитната буря, която така вчера заля, както казахме, ефира, е силно пресилена. Силна магнитна буря няма да има. Изригванията, които се случиха на 1 юни, които се очакваше да доведат тази магнитна буря днес на Земята, се оказа, че тя ще засегне, потока от частици ще засегне само с периферията си нашата планета, заради което няма да се получат такива сериозни негативни последици, каквито се очакваше. Колко дълго ще продължи? Допускам, че на територията на страната може и да не се формира магнитна буря. Имаше така кратък импулс, който е регистриран от всички обсерватории тази нощ към 3 часа през нощта. Да. Сега магнитното поле е напълно спокойно. Очакваме да има отново смущение в следобедните часове и с това да се приключи. Тоест, в рамките на днешния ден магнитното поле ще се върне към нормалния си ход. Как обикновено влияе магнитната буря и за какво предупреждавате вие най-вече хората? Като учени, за какво предупреждавате? Силните магнитни бури, когато има много интензивни изменения на магнитното поле за кратко време, влияят и на хората, които усещат тези явления, на метеочувствителните хора, влияят и на техниката и на технологиите, най-вече на комуникациите, електроразпределителните мрежи. Но това, което в момента се наблюдава, нямаме основание да считаме, че ще се усети нито от хората, нито по някакъв начин от уязвимата инфраструктура. Така че смятам, че трябва да сме спокойни, поне по отношение на магнитното поле няма да има основания за притеснение нито в днешния, нито в следващите няколко дни. Любителите на полярни сияния очакват светлинно шоу в небето. Това в България очевидно няма да се случи, доколкото вие казвате, че магнитната буря може изобщо да не засегне нашата страна, да не се стигне до тук, а само да закачи Земята и в периферията, т.е. малко райони биха били засегнати. Но очаква ли се такова сияние в различни части от света? Тези сияния се наблюдават най-често около полюсите, защото оттам проникват заредените частици, изхвърлени от Слънцето. Възможно е тези слаби смущения да доведат до полярни сияния, но те в никакъв случай няма да са толкова впечатляващи, колкото това, което се наблюдава около 10 май. Така че, евентуално полярни сияния могат да наблюдават само в високите географски ширини на северния и на южния полюс. А последно, прогнозират ли се големи магнитни бури, тъй като в предварителната информация, анонсирайки темата и вашето гостуване, споделих, че предстоят няколко такива магнитни бури. Можете ли да откроите такава, която наистина трябва да имаме предвид и да се подготвим? На този етап в дългосрочната месечна прогноза, която е издадена от американските служби, които следят Слънцето, няма предвидени такива силни събития, които трябва да ни притесняват. Знаем, че краткосрочната прогноза в рамките на 3-4 дни, когато е установено изригване на Слънцето, когато се очаква плазмата да достигне до Земята, такова в момента няма. Факт е, че на Слънцето в момента има активни региони, които са способни да произведат изригване от по-висок клас и съответно да сметат магнитното поле, но такова явление все още не е наблюдавано, затова не можем и да кажем кога евентуално ще се случи такова нещо. За сега на хоризонта всичко е спокойно. Благодаря ви, доцент Трифонова, за това, че се включихте в нашия ефир, макар и от разстояние. Приехте поканата, за да информираме хората максимално, чисто, с оглед на информацията, която излезе през миналия ден.
по-тревожна и по-наистина притеснителна с такива заглавия, които на практика подготвят хората за нещо невиждано, един вид, което се задава. Няма нищо такова, казахте го и вие. Съвсем леко може да бъде засегната нашата страна, ако изобщо това се случи, тъй като тази магнитна буря ще засегне Земята като цяло в периферията, цитирам вас. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, отиваме към една реклама. Веднага след това ще си говорим за съдбата на къщата на Димитър Талев.